В ранните часове на утрото, когато светът все още е обгърнат в тишина и нежна мъгла, стъпките на един млад човек го отвеждат към кристален извор в подножието на величествената рила. Той търси отговори, носейки в сърцето си вяра, че ще открие светлина в тъмнината на своите съмнения и страхове. Вдъхновен от учението на учителя Петър Дънов, той се вслушва в гласа на природата, ромонът на водата, песента на птиците и топлото докосване на първите слънчеви лъчи. В този свещен миг сърцето му се изпълва с дълбок вътрешен мир, а мислите му се проясняват като кристално езеро. Той усеща присъствието на невидими пътеводители, ангели на светлината, които го насърчават да вярва в доброто и да следва светлината, дори когато пътят пред него изглежда неясен и изпълнен с предизвикателства. Вярата му се превръща в неизчерпаем източник на сила и надежда, която го води напред с увереност и смирение. Всеки ден, когато се връща край извора, той усеща по-силно топлината на духовната светлина, която го обгръща като нежна прегръдка. Тя му дава кураж да споделя доброта, обич и състрадание с другите, да бъде светлина в техните тъмни моменти. Нека и ние бъдем пътеводители в тъмнината, носители на светлина, любов и вътрешен мир, които озаряват пътя на всички около нас.